Втора част, един приятел ми се обади. Клипа спря, повече няма да му вдигам и ще го блокирам. Аз му казах, че снимам, но той пак продължава да ми звъни. След тази игра ще станем 600 купи. Не! Не! Бате! Какво ти авто ли искаш да си вкараш, а? Абе! Айде, яш ми бисквитките. А! Емзо, ходи там, ма! Ела тука, ела. Опа, ланка! Верно опалянка, защото разбих това. Барли много си досаден, между другото. Ети Мортис. Тебе никой не те е канила, ти сам се самопокани. Не! Не бе, мистер Пистър. Аре, ма! Ела тук. Не. Не. Искам по-небързо. Ела! Ай, тук да ти набием един лав и десен, прав си отнесен. Yes, бихме, хора, мегабокс. Айде, да ми ядете каза, да ми ядете. Хора, бихме. Сега ще отворим мегабокс. Айде, дай ми това. Yes, 601 купи. Плюс 300 PowerPoint и 1 мегабокс. И сега оправяме 5 неща. Още светка. Айде. Дай ми го. Rockstar Code. Ами, 2 скина. Не е зле, 2 скина. Окей. Rockstar Code. Аз Джеси имам ли? Да, имам я. Ами не е зле. Джеси е един от малкото бролери, които супер. Един от малкото супер бролери, които играем.
Dynamite 8-bit и тоя. Как му беше името? Бе. Са наиграни. Ма как му беше името на този другия? И Карона и ги играя, Джеси малко. Сега не е лоша, но... аз защо ли игра на това? Dynamite Song Tutorial! Модел! Вен. Ту-туру. Туру-ду-ду-ду-ду. El primo. Не хора. Добре, поне отворихме мегабокса. А днеска си купих протектори за камера. Утре ще ми дойде iPhone. Добре хора. Аз ще такова. Това видео е до тук. Нещо не ми се играе. Може да се включа малко по-късно, като взема Dynamite. Между другото, вие забелязахте ли? Това. Това е песенската. Ако беше много избрал, ето. Тази оферта, между другото, не е зле. За мехабо. Добре хора, ще ви оставям. Тук са това видео. И ако има нещо друго, ще се върна. Чао!